Ya hem çiğne şu değil mi hocam kardeş? Yaş değil mi? Sen lütfen. Git şu verin artık. Добър ден. Добър ден. Аз съм Йордан. Приятно ми е, Йордан. На колко си години? На 15. И аз съм жут и седнал на шапката. Извинявай за това. Мерси, мерси. Довиждане. Хубав ден. И на вас.